Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Чолаков, понеже дебата е на първо четене, аз бих искал така да коментирам вашето изказване с един по-общ въпрос. Имам усещането, ще го кажа възможно най-меко, че по отношение на политиките за българите в чужбина цари известна сингуларност в българската администрация. Прекалено много хора се занимават с едно и също нещо, резултатите не са от най-радващите. Впрочем, като говоря за сингуларност, да изтъкна, че далеч преди експеримента на Шрьодингер с котката, мъдрият български народ го е открил това явление с израза „ни жив, ни умрял“. Ни жив, ни умрял е българската политика по отношение на българите в чужбина, ми се струва. И моят въпрос е съвсем конкретен. Дали не е време да използваме дебата около този закон и да помислим просто за създаване на министерство? Министерство на българите в чужбина има всички основания да съществува. Диаспората ни вече е достатъчно голяма. Историческите места, населени с българи, също се осъзнават и искат подкрепа от България все повече и повече. Имаше един такъв опит, мисля, че в първия кабинет на Борисов, с министър без портфейл. Той започва в някаква положителна посока, след това отново се върнахме в сегашното състояние. Не съм сигурен, че този орган, който сега създаваме с този закон, ще изиграе ролята на министерство. Това бих искал да коментирате. Благодаря.